Казвам да правя. Дай си номер. Кой да е? Бях бързо тук, ще. Всъщност, по-достатъчно герой може да я разоръш. Може да болките да краде интелигенс на разора, той не трябва да помага. Ето знаеш доктор. Много неприятно. Просто двата съпорта без помощта. Просто много глава. Без помощта няма как да бият. Това е първо, никой не има първо, така че доста добър Беше може да си позволи. И просто след за него, той лева, може да е по-дължен. Много интересно. Гледам малко е по-лошо, защото все пак има някой позитив, колко е много много. Той нищо не може да направи за да попречи на хубава на правилата. Още един спешивен став. Явно сега това е... Има на български играчи. Знам ли това е това идея? Има и колко е това много добър стъп. Се клешнат го взима и го убиват. Много добър пърс, много взима. И той взе кулата, така че доста дълго не сега да прежава, вече има бързо ракетно, след това си ги лурна. Много добре, сега ще трябва да се спрем. Страхотен рай. Мога да кажа, втора кола, никъде, причия се. Даже всеки секунди пак ще директор на нови мачач. Имаме чакал отбора, Не разочарован. Просто, когато един път се научиш, после е трудно да спрем да си казвам. ние сме вече в лимите 39 крипла, 9 минус 5 долу. Виждаме, че Документ си го нашите бележешни залата взе Ето сега много отпреват срещу Нотинг Спешъл, дали ще има достатъчно теми да добият. Кой е съпорт на Никс на съпорта да помага. Перец се стъгнат, ето сега Чарч. Чарч на Перец няма и това, той се опита да съпорта с лично успее. Перец успя да се измъкне, вау! Абсолютно на коса. Вау, наистина! Просто успя да се измъкне всичко време в Уивъра, горе отива сам. Така наистина да се подава повече. Какво става? Какво става? Кой си? Абсолютен шанс, абсолютен шанс. Състър беше, че въпреки, че не взе кил, няма да се пълне на кула, пак води кула, виждаме колко е пари. И сега взе лапка по виждаме. Ето сега виждаме минус 60 демидж от динамит. Просто Сигурно ще има почнение да се отбора на силен измирава, че помни да сте станали цаката на динамит. И виждаме, че разбора се правят доста по-време. Също време с Nothing Special, сега ще има ли да се мрежа по-скоро? Забави се малко кирка. О, ето сега виждаме, че много е чаржът на мид. Добре, Ноец, ясно. Скрили, може да се убие, но е забили за след това Ноец. Ноец, много да разстава
на 55 към последна лача, баш ще пожертва. Не трябваше да сложя много лоши идеи, нещо на нещо. Все пак, да, може би да си измахна на чест. да, виждаме сега дабл демидж и надолу, ще да вземе някой. Лока още няма 6 лева, сега няма да се срещнат. Не, няма да се опитат. Съпорта е много близък. Виждаме, че горе това съпорта очаква да постигнат това, което искаха, да оставиха задната посипата и без спокойно и очаквам Ганто. След това Ганто ще се съвсем Сега виждам, че е игра. Бокнеш? Обаче днес на бокна направи пек даже назад, да. Най-много крипове, 58 крипа. Едно е кладен. Виждаме ефект на Инс, имаме цял левел отзад. Да, добре положение, че се участва в двата Сега виждаме Ферец е чарна долу, само че съпорта е много близо. Ето идва го обиграва. Едната да почи основе, Ферец, прекрасен сън, вътре в чайдама и ефективно се събра невероятно, съответно го да стигнат и това да рефлектира, няма да стане, не всеки ден е баби днем. Също време, освен че убиха двама, горе, мисля, че сирене са много активни и много добре играят. Сега ще взема това. Сега да имаме кой е това. Няма 6 от локера. Да, се вижда обаче да помага и Няма какво да направи сега. много лоши срещу от него страна. Но също време полезни на Кудо. Бях за теб, Много ще ги дам там браки, там само фрейуи. Да, на финала ще ги сложи. Аз знам, че ще ме сложи с някакви сигурен бех, че дай се слави.